Пускам видео как се инсталира навигация за Suzuki SX4. Най-добре е да се махне първо този панел, да се почисти добре, после да се сложи горния панел да се махне. За какво махаме горния панел? За да може да сложим GPS устройството тип антена и 4G модула за интернет. Ето тук ги залепихме, не знам дали се вижда, че вече е тъмно. Ето тук е GPS модулът, антената е тук. Това тук е залепено и ще затвори без да се вижда. Единствено ще пуснем един кабел за някакъв датчик, звуков датчик за командване. Все още не съм го разработил за какво служи. Може да го ползваме, може да не го ползваме. Сега ще го сложим и тук, докато установим дали изобщо да го пускаме. Защото не всичко трябва да се пусне на 100%. Също така сменихме говорителите. Ето ги новите говорители. Но за да стигнем до там, трябваше да направим уплътнение, звукоизолация, защото този автомобил няма никаква звукоизолация, освен един найлон.